В първия от почивните дни за Великден в СПА, столицата на Балканите, местата в големите хотели са почти изчерпани. И за тези великденски празници Велинград остава сред най-предпочитаните туристически дестинации в страната. Гостите тук търсят няколко основни неща: минерална вода, спа и не на последно място – добро обслужване. Цените за 3-дневни пакети варират от 800 до близо 2000 евро в големите 4 и 5 звездни хотели. Не сме нова година, заряда от програма не е същия. Това е един от основните бюджети, които повишават цената при настаняване, така че за мен цената е разумна срещу това, което получават гостите. Има ли увеличение? Има увеличение, някъде около 10%, то не е от тази година, искам да го подчертая. При нас цените са променени есента миналата година. Тоест тази година увеличение в цените на предлаганите пакети и услуги при вас специално няма? Към настоящия момент не. Все още се стараем да оберем това, което се случва чисто икономически в глобален мащаб, геополитически от наша страна. А какво търсят за тези празници туристите? Ами аз имам радостта да работя на две места, ако мога така да кажа. Те са абсолютно различни услуги. Мога да кажа, че гостите търсят всичко. На едното място е изцяло семейно ориентиран хотел, така че там детската анимация абсолютно взима превес. Програма за великденските празници за възрастните е важна. И сме направили едно туристическо влакче, което обикаля града с идеята гостите да се запознаят с мястото, на което са настанени. Така те са между 3 и 4 нощувки при нас и им остава свободно време да ги закараме на различни места, които са по-емблематични, по-различни. Хората не знаят за тяхното съществуване. Това носи така много радост, ако мога така да кажа, на гостите. То си истинско влакче, атракцион и дава различно усещане. А на другото място посрещаме само възрастни и тук сме изцяло обърнати към уелнес. Имаме доста походи, йоги, рейки, енергийни практики, сауна, инфузии, които дават за празника и за цялото преживяване различно усещане. И разбира се, има си великденски обяд, има брас бенд при нас, пак и музиката е по-различна, така че търсят и двете неща. Търсят да прекарат време с децата си, търсят и да вземат от празника възможността да си починат. Претенциозни ли са туристите днес? Това е много обширна тема. Претенциозни не е правилната дума. Търсят различни услуги, търсят те да се случват много бързо. Живеем в свят, в който много неща са достъпни и така бързо върви консумацията. Човек трябва да се адаптира, да предлага много различни услуги и те да носят емоцията на клиента всеки път. Ние в Велинград идваме многократно. Привлича ни първо това, че той е спа център на Балканите, както е известен, с минералната вода, с чистия въздух. Има много и екопътеки, които ние много обичаме да ходим, като връх Орловец. Също така до езерото Клиптота да се разхождаме. Тоест, то ни е една любима дестинация на нашето семейство. Имате наблюдения явно доста? Ами, много пъти сме идвали, над 15 пъти, примерно, или не знам много. Много често чуваме сравнения за това, че е най-скъпата туристическа дестинация Велинград. Сравняват я с Дубай и прочее. Ами, значи, ние сме били в 88 държави по света, така че не мога да кажа, че е най-скъпата, но като цена, качество, мисля, че е балансирано, така че нашето семейство не удовлетворява. На първо място водата. Водата? Да. Основно за това. И хотелчето са по-хубаво, и главната малко е подобрена, така че добри са впечатленията. Хотелиерите в Велинград са подготвили богати празнични трапези и забавления за малки и големи. За този празник сред атракциите е и обиколка с влакче, която е напълно безплатна.